Next TV е наследник на едно телевизионно предаване, наречено Мист, което стартира в далечната 98 година, но сега, благодарение на развитието на технологиите и настъпването на интернет, проектът се превърна в платформа, която е изградена от телевизионно предаване, клони в социалните мрежи и в всички гейминг комюнитите. Next TV е извор на информация, надявам се, за много млади хора в България, които се интересуват от всичко интересно, което се случва от света на гейминга, киното, музиката, дигиталните изкуства, спорт. Next TV преди всичко една общност, едно комюнити от хора, които действат заедно, които се забавляват заедно. Но това поне е началото. Това е нашия път да вдъхновяваме, да събуждаме младите хора. Здравейте на всички, аз се казвам Александър Николов, известен още като Feel My Pain в Dota 2 средите. И съм така един от ветерани, играта може би от над 12 години. Отбора ми е, може би, исторически погледнат така най-при отбор за всички времена в България. Мнението ми за играта е, че в момента се развива с страшни темпове. В България има така средна популярност. Бъдещето ти не може да се каже сигурно, че е доста светло, но се стараем всички да го развиваме тук в Next TV гейминга. Аз съм журналист, освен играч, съм и журналист в предаването. Разписвам новини и текстове за материалите. Надявам се, чрез такива млади момчета, които те първо израстват, да се заребят и да играят и да продължат така на нашето легаси. Има така подрастващи заребени млади момчета, които се опитват. Наистина е доста трудно. Играта е със страшна конкуренция. В България сцената не е чак толкова голяма, да кажем, че има 10 добри отбора, два от които може да се сравняват с европейците. Имат място под прожекторите в Европа, но за момента, нали, това е за съжаление настоящето. В България повечето хора като единици са доста талантливи. Имаме играчи, които са по топ 10 отборите в Европа, но като съвкупност, както на всички спортове в България и футбола, нали, всички разбираме от футбол, но реално нямаме силен отбор. Това е положението и за Дотата. В момента единственото място, което е в България е dota2.esports.bg. Там продължават да имат турнири ежемесечно. Това са нашите партньори Георги Шушев и Тома Танасов. Те така имат доброто желание да развиват Дотата в България. Правят постоянно турнири с награди, било то материални или парични. Сега събитото март месец Game Ninja, там и аз се надявам да участвам на финалите. Е тяхно дело, в смисъл те организират Дотата. Съвсем скоро може би ще се появи още един такъв техен конкурент, който, нали, няма да издавам, хората ще си го видят, но и той мисли да се развива, да има Dota 2 училище, в които играчи изявени като мен да обучаваме различни отбори и да правим такива мини турнири, все едно сме един университет, в който правим турнири, накрая победите печели на някаква символична награда. Там хората може да се поинтересуват. За съжаление в самата игра трудно може да се намерите. Има някакви чат канали, но не е много удобно за комуникация. Има Facebook групи като Dota 2 България, там хората споделят. Общо, ако сте нов играч, ще ви е малко трудно, трябва да отделите 100 игри поне да изиграете, за да станете нуб и да ви псуват, нали? Но малко е тежко, но пък се раздават изключително много пари на световно ниво. Миналата година световното се раздава почти $12 милиона се раздаде, като първи отбор мисля, че взеха 5 милиона за първото място. Така че който е надъхан и който му си играе Dota или MOBA, сега е времето, това са най-актуалните игри и просто не трябва да се отказвате, трябва да вложите супер много време. Трябва да изключите телефон, приятелка, социален живот. Трябва да жертвате много, но накрая може да ви се оплати, накрая може да ви се важно да си доставяте удоволствие. Аз съм Камен Костадинов, пиша се Бъл, играта Counter-Strike Global Offensive. Занимавам се с това професионално близо от 4-5 години. С логото на Gplay съм вече може би 6 месеца. За гейминга смятам, че в момента се развива, специално в България. Това е първият евент, който се прави и е толкова голям. Смятам, че в бъдеще има мнозина такива. Здравейте, аз съм Андро, занимавам се с видеоблогинг. Мисля, че гейминга в България се развива много добре. Има все повече събития, турнири, наградните фондове се увеличават, отборите стават все по-професионални и това го наблюдаваме в последните
2-3 години и се надявам, че тенденцията ще се запазва и че все повече хора ще могат да се занимават с това нещо на професионално ниво, както играчите, така и хората като мен, които се занимават с това да отразяват подобни събития и да снимат за игри, хардуер, софтуер и така нататък. Казвам се Цветан Иванов, на 20 години съм учил в Нов български университет, професия графичен дизайнер. От малко обичам видеоигрите, занимавам се в свободното си време с видеоигрите. Обичам видеоигрите за това, че има големи възможности в видеоигрите, може да постигнеш много неща. Много хора казват, че в видеоигрите няма хляб, но не е така. Има хора, които печелят много пари. Те са наричат прогеймери. За да станеш прогеймер, трябва да имаш много голяма енергия и време, да се усещаш своите умения в дадена игра. По-големите отбори ще забележат и ще се присъединят към техния отбор. В момента видеоигрите се разпространяват и биват по-гледани от баскетболните мачове на NBA. Един прогеймер печели по 3 до 5 хиляди долара месечно, някои достигат до 20-30. Най-известните игри в момента са League of Legends, Dota 2, Counter-Strike и Hearthstone. В България е по-трудно да станеш прогеймер заради малкото отбори и заради липсата на турнири. В чужбина не е така. В чужбина има всяка седмица турнири, по които се печелят $1000 и с това се изхранват. В някои страни видеоигрите се считат като олимпийски спорт. Всеки месец има турнири, на които големите отбори отиват да състезават кой е по-добър. Наградните фондове са от половин до $1 милион. Там също са и големите спонсори като Coca-Cola, Nike и Red Bull и други. Има някои хора, които играят и качват клипчета в YouTube и така печелят пари по хиляди, някои милиони. Има такъв човек на PewDiePie, който печели по 4 милиона на година. Той печели най-много от всеки прогеймер. Много хора го обичат и го гледат и го подражават. Има някои хора, които използват видеоигрите, за да изкарат мъката си, качат видеоклипове в YouTube. Имат големи фенове, които ги гледат, обичат тези хора, помагат им и точно тези хора в трудни моменти помагат на други хора и правят дарения на болници, на събиталища, ходят на събития, срещат се с техни фенове. Здравейте, казвам се Иларион Стаматов, на 25 години съм и се занимавам, вече може би не се занимавам толкова активно, но преди поне се занимавах полупрофесионално с StarCraft. Имал съм моменти в живота, когато съм искал да се занимавам напълно професионално, най-вероятно да отида в Корея, както много европейци и някои българи успяват да направят. За съжаление, тази ми мечта не се сбъдна, но това е едно хоби, което ти остава за цял живот. Веднъж карал ли си с него? За мен всичко започна преди, може би, около 16-17 години, когато един мой съученик, както обикновено се случва, ме заведе в кварталното компютърно клубче. Там се запознах с
различните стилове игри с различни хора. Бяха много интересни времена, в които отвънка пред компютърния клуб си говорите интересни неща, обсъждате стратегии. Там срещнах и StarCraft, моята страст, да я нарека така. Преди 5-6 години Blizzard, фирмата, която създаде StarCraft, пусна и втора част. Продължих и с нея да се занимавам. Какво е положението в България? Положението е такова, че цялата икономика в страната влияе и на това, въпреки че още в зората на гейминга 2002-2003 година имаме играчи, които са успявали да стигнат до корейското ниво, а също така и да надделеят някои корейци. SK Insomnia Здравко е печелил световен шампион, е ставал на Warcraft 3. Общо дето в момента всички гейм сцени се доминират от корейците, както и за нас въжи същото и ние трудно може да се преборим с тях. Там организациите са големи, стимула финансовия също играе голяма роля. Там спокойно може да се отдадеш изцяло на играта, да не мислиш за абсолютно нищо друго, да не се притесняваш какво ще кажат родителите ти, дали на края на месец ще можеш да си платиш тока, ако си на квартира и така нататък. Това всичко ти го осигуряват отборите и паричните награди, които получаваш от турнирите. Има ли бъдеще гейминга? Има бъдеще гейминга според мен и в България. Както казах, още в зората, първите години, когато така се заформя про гейминга и особено около StarCraft сцената, тя може би и StarCraft е пионера, който така направи електронните игри като спорт, който иска изцяло отдаденост, както всеки един друг спорт. И това казвам, имали сме българи, които тогава са успяли, нищо не пречи и сега да успеят. Разбира се, очаквам повече подкрепа от по-големите фирми, от спонсорите. Примерно ще ви дам пример. Преди на StarCraft 1, преди 7-8 години, най-големите спонсори на StarCraft отборите бяха примерно корейските авиолинии, Samsung, големите им мобилни оператори, техни. Въобще големи спонсори имаше за тях. Ако това се случи в България, не виждам никакъв проблем българите да стигнат на едно много високо ниво в гейминга. Ние не сме по-лоши от корейците, от американците или въобще от всички чужденци. Относно e-спортовете, доста хора започнаха да стримват или най-общо казано да излъчват това, което играят пред общността, пред интернет потребителите. Като това в днешни дни до момента се развива до такава степен, че доста хора, които например не са в някакъв отбор или не са най-добрите на една игра, успяват да се издържат от самите дарения, които зрителите благородно даряват за помощ на самия стример. И по този начин той получава, някои от хората, които са най-известни от стримерите, получават порядъка на 20-30 хиляди долара месечно, които имат доста висока фен база. Като освен че се издържат, те стават и личности, почват да всяка година всичките стримери от света, най-известните които са, те си имат конвенции, събират се с фенове в Америка. Мисля, че PAX се казваше събитието. Там се събират и обменят идеи нови. Постоянно стриминга се развива с невероятна скорост. Има други канали, които са една къща, която е облепена от всякъде с камери. И 24/7 без да спира стрима, хората могат да гледат. Ако нямаш какво правиш, може да видиш коя игра си играе в момента. Като ние в Next3 целим нашия канал да стане точно така, постоянно да има някой, който стримва през нашето име и се надяваме доста близко бъдеще това да се случи. Аз се казвам Александър Ананиев или, както ме познат повечето хора, Зинк. Това, което се занимаваме гейминга и гейминга винаги ще има бъдеще не само в България, ами и в света, защото е най-бързо прогресиращото хоби в света. Все пак тенис турнирите са много по-малко гледани от финалите на League of Legends и на Counter-Strike. Наистина гейминга е нещо, което е нещо позитивно, а не нещо негативно, както смятат повечето възрастни хора. Той учи на дисциплина, учи на мотивация. Има трудни моменти и гейминга е нещо магично. Гейминга според мен е нещо много повече от обикновения спорт. Продължавайте да играете, да мечтаете да бъдете геймери. Здравейте от мен, Джонката Самастър. Как стана толкова добър на лига? Аз па на лига на Дота. Да, това не обичай. И как станаха ми 20 години седнах да играя и не спрях. Така, взето 12 години не спираш да играеш. Нещо до туалетната?
Случва се. Да си, там като цяло гледаш да избягаш, потреперваш малко така, като се пикае, но успяваш. И сега аз имам голям въпрос за всички други, сигурно се питат това нещо. Какво прави един Dota играч като топа фидва? Ето топа фидва, естествено, първото нещо да напсуваш топа. На руски. Да, на руски. И накрая, ако паднеш, нали, да обвиниш него. Може вината да е в тебе, но знам, той ще те вина, защото е фидва в началото. Супер, гледайте, приятели.